Ето ни във втората част на преданието Кота Спор, която ще направим един кратък обзор на отминалия кръг. С какво почваме, Жор? С какво започваме? Ако искаш да продължим с тези скати за София, така и така си я подкарал. Добре, хубаво. Какво да го подкарам? Да, за мен не е лесна победа срещу Славия. А изобщо трябваше ли да има такъв матч, защото мен е много съмнително. Защо? Заради температурата? Не заради температурата, заради нормалните условия на стадион Славия. Да, именно, именно. Сняг. Да, то първо минус 8 градуса, второ такава настилка, която не позволява да се играе нормалния футбол. Освен всичко друго, самата настилка предразполага и за към травми. Абсолютно. Опасно много беше за футболиста, така че матч се играе. Абсолютно резонна победа за ЦСКА, но не е лесна в никакъв случай. И толкова мога да кажа, в момента процесите ЦСКА са такива, че матч със Славия посилния. Ето матч със Славия беше преди тия процеси, ама да. Аз не виждам какво толкова спортно, технически мога да се кажа на... Али Соло за пореден път показа качества. Този Али Соло, който го отричаха, който бил некадърник и не знам си какъв от... според част от феновете. Сега в един момент се оказа най-полезният играч на отбора. Окей, така да бъде. Добре изиграна така ситуация. Майсторски, окей, добре. До толкова малко е за матча. 3 точки за ЦСКА, нормални, 6 точки за Лудогорец. И тук, ако искате да поговорим за Лудогорец, моето мнение за Лудогорец е, че тази зима е надградил доста. Дай след малко ще минем на Лудогорец. След матча на Славия с ЦСКА тире София стана много интересно едно изказване. Днеска се го отнесе с 5000 лева глоба президента на Славия Вентислав Стефанов. Ами, това не може за първи път на господин Стефанов. Беше недоволен от съдиите. Че видя ли нещо да... Аз се чу, не съм видял някаква чак така, нали, такива престъпления, които той ги описва на хората. Беше, имаше претенции срещу самия наряд на главния рефер. Но това не е за първи път на господин Стефанов, който по принцип си така фриволно говори. Често атакува определени фактори в БФС. Последно време съм забелязал, че се занимава доста и с Димитър Бербатов. Не искам, няма какво да коментирам, господин Стефан. Нищо ново не се е случило. Нищо нетипично, абсолютно нормални неща за нашия футбол. Славия, според мен, тази година трябва да мисли за своето оцеляване. Пожелаваме го добре. Това е най-стария софийски клуб. Пожелаваме го от все сърце. Дай Боже да се спасят, дай Боже да оцелят, защото освен всичко друго имат и добра продуктивна школа, която през година през две ражда по някой момче, който отива да играе в чужбина, дай Боже да продължи това. За което мога да поздравя господин Стефан, специално за това. За другото, няма какво да коментирам. Но аз пак искам да ти кажа за Лудогорец, моето мнение е тази година. Моето мнение е, че Лудогорец то се вижда още от контролите, още от поведението на техния треньор новия, който изглежда като такъв един младо юпи ексцентрик. Дори така да е, видим така ръст в играта на отбора. Видим подем, доста по-сработени. Сега Етър въобще в никакъв случай не е някакво мерило. Но трупът с такива съперници имаше големи мъки, ако помниш. Не малко мачо са ги вадили и съдиите. Първия също. Последния с 10 души от 24-та минута. Да, и това. Но то се вижда, че отборът е доста по-свеж, доста по-убедителен. Конкретно говоря за мача, иначе още по време на контролите действително са видя, че Лудогорец се завръща към един. За мача има огромна разлика в класите, това е ясно. Ще да бъде огромно чудо, което бяха направили дори Хикс. Ама пак поведаха малко типа Лудогорец. Ами, доколкото засада. Съдията на едни 10 метра назад, нищо не видял, нищо не чул. И това го имаше, не беше нужно. Точно пък, по този начин ние сме говорили много конкретно пъти. Конкретно в този матч, Лудогорец. И не само в този матч, всеки матч в България не е необходимо Лудогорец да се помага, както се е случило многократно. Ти има достатъчно класа, а това не, вече последните години, ако ти съм забелязал, започна да ми играе много лоша шега в евротурнирите. Не само. Защото като свикнеш тук да те носят на ръце определени фактори, само че като отидеш в Лига Европа или в Шампионска лига, не се получава така. Също те излизат мотивирани отбори, силни отбори, съдии, които не ти правят никакви компромиси, режат ти главата още в началото, ако не си точен в дори за един апостроф. И тук са свикнали такива неща да не им се свидят. Това е което е стара слабост. Бих казал, ако се изчистят тези недостатъци, Лудогорец може отново да се завърне там, където беше. Което ще бъде добре и за българския футбол. Там забележката ми, ако още мога да си позволя забележка, че трябва да се интегрира да се налагат повече в български футболисти.
Имат голяма школа, голяма академия, с много добри условия, на европейско ниво. Просто това нещо трябва да почне да дава плодове. Защото се вижда, купуват се африканци, купуват се от... Добре, то всеки. Дава плодове всъщност. И излизат наистина, може да са двама, трима, макадърни юноши на Лудогорец. Какъв шанс им се дава? Ами, и това имам предвид. Излизат, отиват да се обиграват някъде на Монтана или Ботев ли, няма значение. Без значение в отборите. А в същото време ми пробвай ги, първо 10 минути, после 15, 20. Не, някой мач, примерно 16 на финал за Купа България, с някой по-слаб отбор, примерно като... Не, сега цяла сага се разигра със Светло Ковачев, ми той да избере да не играе 6 месеца, ама да подпише с Арда. Ами защото не вижда перспектива. Именно. Защото да стои на договор примерно още 4 години и да е пейка в Лудогорец, точно в най-силните си години, защото да го прави. По-добре в Арда, където видимо в този тип футболисти ще бъдат много по-добре позиционирани. Да не говорим, че те имат и много такъв качествен, талантлив тренер, който наистина показва доста добри резултати, виждания, идеи. И като каза Арда, всъщност те откриха годината, гостуване на Ботев, победа 2 на 0, новия Ботев с милиардер, собственик. Новия Ботев, не знам какво да ти кажа за новия Ботев. Искрено се надявам този много симпатичен, този голям клуб български и пловдивски да се стъпи на крака. Собственика се окаже обаче действително сериозен собственик, защото има някои така неща, които много може да чакат. Тези 100 000 лева, които се събират от фенове, да се купят акциите от по-миноритарния акционер, защо не, ако не може да извади 100 000 лева ли? Не знам. Правят се кампании, не знам си, някакви много загадки. Дойде там един тренер, Валентич, мисля, Валентич. Азородин. Да, босненец. Той е окей, нищо лошо няма в това. И е такива важни, интересни изказвания, още на първата пресконференция няма кой да не спре. След това Арда ги отнесе с 2 гола. Не заслужава ли това победата, не заслужава ли мястото си в класирането. Още по-интересното е, че пък и не го впечатлили. Ами, добре. Идват, бият те в Пловдив и не те впечатляват. Не знам, може би как трябваше да играят. Нямам идея. Като най-силните години на Барселона, може би, или най-силните години на Ливърпул с Клоп, не знам. Тогава биха го впечатлили. И най-вече дава оценка на неща, които не са негова работа. Че мястото на Арда в класирането не било заслужено. Естествено, че не са негова работа. Тук, какъв е този господин, че преценява какви са примерно резултати на Арда, как са натрупани, как са постигнати. Аз мисля, че Арда е така добрият пример в българското първенство. Симпатичен отбор, на четвърто място в класирането, без много претенции. Браво! Само адмирация за този отбор. Много, много приятен стил, точно тип Киров. Белия, да, много добре. За Ботев за мен се остават много въпросително, не се знае. За мен изключително неясно как така, собственик милиардер, руски милиардер, му се събират 100 000 лева от феновете. А той не може да издаде, ако говорим в европейска валута, 52 000 евро. Значи, не знам. Не знам каква е причината, но... Или някаква ексцентричност, нямам идея. Може би да имат участие в феновете в цялата. То се разбере, много скоро се разбере, дали наистина е сериозен, има сериозни намерения, защото това, което разполага Ботев е огромна фенска маса. Ако бъде построен стадиона, ще има и голяма база, основна база. Има много добра допълнителна база в Коматево, голяма подкрепа. Какво повече му трябва на един собственик и на едно ръководство? Да не отекчаваме повече зрителите, да. По-набързо към имаме през следващи мачове. Ботев, Враца, Беро 1 на 2. Интересен матч. Важен матч за Херо и за Беро е. Защото Враца не се играе лесно. Особено на този тежък терен. Старозагорци хориха буквално минути преди мача да се купуват нови обувки за заледения терен. Да. Нещо като... Ботев, Враца изпуснаха сума положения. Дори накрая Херо признай, че... Въобще нямаше да е незаслужен от Ботев Враца да победят. Така е, избъркнем победата Беро е. Важна. Те продължават да се бият за... Много важна по пътя към евротурнирите, където са се прицелили. За техните цели много важна победа. Трудна, измъчена, но и във футбол има такива победи. Сега е момента за апартамента. Сега е момента за апартамента. Палмите го обявяват и апартаменти дават. Баунсбет ти, правилата прочети. Баунсбет ти, правилата прочети. Апартаменти, много награди и още безброй изненади.
2021 година започва с 2021 специални награди от Palmsbet. Черно море, Лок Пловдив. Той самия... Безумно скучно, нулево равенство. Аз не... Самия Димитър Илиев каза след матча, че по-хубаво да не се коментира още матча. Може би по-добре не е така да направим. Какво да говорим? 2-0. Безумно скучен матч. Другото ЦСКА 1948. Какво да говорим? Аз... 1948 правят една политика, която е за адмирации. Намагат се български футболисти, работят се по школата, млад клуб са. Сега там... да хвалиш, натам ли са насочили? Аз никога не съм, никога не съм плюл 1948, ако си забелязал. Пак ти казвам, не искам да ми говоря за препознавач или за авиатор, или за тирета, или за спри за стоя сектор. Нищо, бе, защото... Абсолютно нищо не бях казал. Няма какво си казвал сега. Паче ти си мислиш вече за препознаване. Ясно. Ма, нищо не препознавам. Няма кой да припознава. Това са само, два отделни клуба. А само учетах, както е фалирали клуб, да, който си беше на 9 септември 2015. При тази измислена победа с автогол и с твърди съмнителна дуска... Казвам, че адмирирам тяхната политика по отношение на налагане на български футболисти. Сега не съм казал нищо за самия матч. Та скоро може да ги адмирирате. Хайде пак започваш да правиш прогнози. Какво ще правим и аз какво ще правя. Казах сферата на вероятностите, нищо повече. Ми, то се разбере, няма какво да ги адмирирам. Казах ти, одобрявам тази политика, не одобрявам това, което се случва. Не искам да се връщам пак към тези теми. Едното ЦСКА, другото ЦСКА, живи здраве да са. Еми има сега, нека да няма. Живи здраве да са, нека да има повече хляб за български футболисти, няма нищо против. Добре, че нека повече ЦСКА. Еми, какво иска сега, какво да ти кажа сега, че иска накрая докараме 14 ЦСКА-та да играят сега. Стига. Не се по единствени вие сте анти-ЦСКА. ЦСКА Герена. 2016-та бяха... ЦСКА Подуяне. 2016-та бяха 10, но не ви стигаше за отбор. Стига. Пак говориш като... Утрас в сектор Б. Говоря с факти, нищо повече. Говориш си едно, си седнал на чаша бира с Васко Кръпката. Примерно. Чаша вода е. Та ти кажем, че е чаша вода и сме в студиото, като колеги. Дори не си седнал, не ти кажем, дори на... Добре, имаше едно синото кафе едно време, ти си малко, ти не го знаеш. Добре. Не, въобще не го знам. Защото аз го знам синото кафе. Добре, хубаво. Нека да сте подразнени. Айде довърши се за евентуалния следващ любим отбор. Сега, значи, хайде, моите не да правиш прогнози. Кой ще ме следващия любим отбор? Казах евентуален. Евентуален. Някакво казах, каквото им казах. Трудна победа, измъчена. Това, което адмирирам, е работа им с български футболисти. И той остана само Левски. Там си вече ти сега. Стига. Не знам, аз пък мога ти кажа за този матч, сега пак се изписах един тон мастило, за мен безмислено. Левски абсолютно нормално трябва да си го вземе и си го взее. Знаеш какво, Жоро, на мен ми е обидно, като фен на Левски, преди матча Атанас Атанасов, тук правя вметка, нищо против нито треньора, нито Монтана, но треньор на отбор от класта на Монтана да заяви, идваме минимум за точка на Герена. На мен ми е обидно, че някой може да си помисли изобщо, че може да вземе нещо... И то от Монтана. Казвам пак от калибъра на такива отбори. На Герена. Ами ме става чуди, създаде една атмосфера, едва ли не какво ще стане в този матч, страшно дерби. Ми беше малко чудещо, казвам ти. Еми на фона на последните ни изяви от есенния полусезон, то си е дерби за оцеляване, реално. Еми за оценяване. Но... В този контекст мисля, че матча си мина. Но Славиша Стоянович тук беше напълно прав, че това нещо трябва да го променим корено, защото наскоро четах за пореден път една статистика, близо 400 мача без загуба на Герена в един определен период от време. И Матлевски, докато сега всеки идва и си мисля, че може да вземе нещо на Герена ми. Докато влезе в Подуяне и вече трябва да си паднал с два гола. Това беше другите поколения. Аз част от тях заварих това, тези поколения. Това казвам, иначе спортно-технически не мисля, че все още има кой знае какво се коментира Левски. В случая като първи матч беше важна победата действително, да се вземат три точки, да се поуспокоят малко и футболисти, и треньори, да се даде едно добро начало на годината, каквото се даде. Иначе Славиша за пореден път изключително точен анализ след матча, заяви, че
отбора е далеч от това, което иска и щеше да е много жалко всъщност да каже обратното, че, че всичко е цветя и роза, при положение, че виждаме, че не е, като игра. Хубаво според тези свършили турбулентните процеси, горе от финансово-организационен характер? Искрено се надявам да са свършили. Доколко са свършили, мисля, че нас, Косираков и още двама-трима могат да кажат със сигурност. Наско Сираков в предаването на, на Паунс Бет заяви, че все още има опасност от фалит, че фалита в никакъв случай не е, не е избегнат, което означава, че могат да се появят тия турбулентни процеси, за които говориш. Дай Боже да не се появяват повече. Факт е, че Левски вече си позволи да плати трансферна сума за футболиста от българското първенство, което все е някакъв напредък. Факт е, че заплати, премии и така нататък се изчистиха. Факт е, че на Герена се диша вече много по-спокойно, отколкото беше, но доколкото е възможно, нека и феновете на Левски не спираме с подкрепата към отбора, най-вече чисто финансова. Както се казва, капка по капка, вера става. За една година мисля, че направихме чудеса от, от храброст, не спасявайки клуба от сигурен фалит. Не отричам, разбира се, в никакъв случай тогава вината в кавички на ръководството, в лицето на Павел Колев, който общо взето беше и сам воен, и воен. Подеха са кампании от фенове, от фракции. Както е, това, то не е както е всъщност. Това е много важно да, да разберат сегашните футболисти всъщност в какъв клуб са попаднали, защото имам известни съмнения, че някои не са много наясно. Но, но съм убеден, че, че с ръководител като Наско Сираков добрите дни за, за Левски предстоят. Вече така се зазорява се, ако, ако може да се позволя да се изразя по този, по този начин, чисто метафорично. Но, но сме далеч от белия ден. То целият български футбол е далеч от белия ден. Е, дали, ама над 100 годишен грант, най-обичания клуб в България да, да изпадне до, до това ниво, не беше много приятно. Хубавото от цялата ситуация е, че още, пак казвам, че още веднъж се разбра колко, колко силна любов генерира този клуб. Предавана от, от дядовци, на бащи, на деца, на внуци, на правнуци и те така, докато се свърши света, ако някога се свърши. Добре, приключим ли с кръга? Май. Ами, живи, здрави, до следващия път. Следващия кръг. Айде, да поспорим още малко.